Здравейте и добре дошли обратно в канала ни, където ви показваме товарни и леки автомобили, с които да помагате на бизнеса си да расте. Днес ще ви представим един изключително практичен и много запазен хладилен Volkswagen Transporter, нов внос от Германия, произведен през април 2019 година. Това е дълга база с новия фейслифт, двойка дизелов двигател от 114 конски сили и покриващ екологичен стандарт Евро 6. Още от пръв поглед бусът прави впечатление с отличния си външен вид. Белият металик е много добре запазен, а карусерията няма удари и забележки. Автомобилът разполага и с теглич, което го прави още по-практичен за работа и транспорт. Това е товарен автомобил категория N1 с товароносимост 790 кг и 3 места в купето. Този Volkswagen Transporter е оборудван с професионално изолирано хладилно отделение, което работи в температурен диапазон от 0 до плюс 20 градуса по Целсий. Товарното пространство е по-дълго благодарение на дългата база, което ви дава повече възможност за превоз на стока, хранителни продукти, напитки, лекарства или друг тип температурно чувствителни товари. Както виждате, товарният отсек е в отлично състояние, чист, запазен и поддържан. Изолацията е професионално изпълнена, а самото пространство е изключително практично за ежедневна работа. Това прави буса подходящ както за фирми за доставки, така и за бизнеси, които търсят надежден хладилен автомобил с нисък разход и нисък годишен данък. А сега нека да обърнем внимание на купето. Интериорът е много добре запазен и предлага комфорт както за шофьора, така и за пътниците. Автомобилът е оборудван с климатик, електрически стъкла и огледала, които осигуряват удобство при ежедневно шофиране. Специално внимание заслужава задния парктроник, който значително улеснява маневрирането и паркирането. По отношение на безопасността, Volkswagen Transporter предлага ABS, електронна програма за стабилност, контрол на налягането гумите и блокаж на диференциала. Всичко по автомобила работи отлично и е в изправност. В автокъща Рамел Ауто предлагаме възможност за лизинг с одобрение до 2 часа. Автомобилът се намира в град Петрич и можете да се свържете с нас на посочения телефон в описанието и да го видите на живо. Вашия следващ работен партньор ви очаква и не забравяйте, че ако този автомобил не ви е по вкуса, можете да се свържете с нас, за да намерим перфектната за вас кола. Благодарим ви, че гледахте това видео, не забравяйте да го харесате, да се абонирате за канала ни и да следите за още качествени автомобили. До скоро!